пада ми телефона в таксито. Врещам. Значи тук е греш това. Това е илюзия. Искра, след 3 минути ще се писа човека, който се пише с него от година и половина. Как е твоята мама? Петя. А, той беше не потеси. Гучи, Фрапочино. Тук е ги пъти на една седмица. Изобретението е Линда Маркова, ако знаете ви. Айде отим за паста. Добро утро, хора. Вече е 20. И вторият ден започва, който е най-сложен от всички. Пожелайте ни късмет. Вече имаме закуска. Ек, Младен. Младен, кажи здрасти, бе. Кажете здрасти на YouTube обществото ни. Я ще ядем на шведска маса. Вижте това хубава закуска. От всичко вкусно. Това е на Искра закуската. Това е на Лонка закуската. Това е на Калина закуската. Това е на Линда закуската. Да не ги направят за 9 часа, дали? Младене, кой ще си поръчваш? Кажи нас да поръчваш. Май ти е срамата. А, мой. Оле, зеленчукова крем. Това ти държа на брата. Ей, лъжам време да не го следаш. Лъжам време да не го следаш. Три сме също тук. Май ти е срамата. Цезаре, какво че има последното желание? Кръщете салата на мен. Ай, Цезоки, като каза голям, като каза купон. Купон, купон ще правя много ясно. И те, се хай. What is that problem? Снимаме. Ай, фотографири ю. Да, хай не фотографи. Ето нашата маса, вижте какви свине сме. Лони, кажи здравей. Здравейте! Здравейте! Ние сме Disfriends! Здравейте! Добро! Добро! О, да! Да! Гледам с много рано. Тема ти. Тема ти не иска да има фото. Поле! Поле! Ари, коми! Чао, Поле! Ари, коми! Сега, бе! Ама, Поле! Поле! Мисля, че мога да съм бъл се малко. Автобус. Чакай, да, дай други си. Автобус. Поля може сама да бъде в автобус. Look at this. This girl is... Oh, gracias. Thank you. Айде сега в тях да стая. Не, не си пакам. Искам че да ви кажа, айде вкъщи. Най-мога да стая да ви кажа вкъщи. Аз си седна също. Не искаме, бе. Не искаме. Кой ви иска, бе? Сега ще видите магия. Е, сега. Вау! Вижте моята отредена част. И вижте реквата. Той се разпръсна ви цялата стая. Е, вижте. Мамо, гордей си с мен! Виж колко съм подредена, мамо! И ето, виж колко съм подредена! Тича! Имам по-секси задник от твоя. Вчера от запах със шоколад. Look at this shit. Е, че не си твърде, не си пара, не запавим, не запавим.
О, нашествие. Хай. Баш път. Ето ги нашите. Искър. Влогъри, нашите ютубъри. И какво от ваше бъде публикувано в YouTube? Да. Ще ви осъдя. Спокойно, няма много гледания. Да. Наблюдавам я отваря на вратата. Ти гледала ли си какво ти поставяш и какво казваш? Ами гледах само в началото и после се отказах от живота. Не! Ама такова наистина ще ви осъдя. А? Ама има безмесни и лоши камери. Ако има хубави, няма проблем, може да ми намерите и гадже така. Ами Поли се търси гадже, покажи се. Поли търси гадже. Поли търси гадже, значи 24 симпатичен годишна. Симпатичен с здрави крака. Търси мъж с здрави крака. Не на 24 години. Не слаби. Правиш пагаци, така че е правиш... Отворена, така че. Изглежда младичка. Прича. Аз съм младичка! Има буен характер. Вижте лицето на младенто се изчиства, защото защо? Защото ползват ти анди. И какво да сте? Лайк ен... Айде! Субскрайб! Няма такси. Има такси, няма такси. Хайде, ние влизаме в таксито. Какво растинахме? Да и там и сега ще влезем. Да им втори започваме. Come on!
искаш ти да плуваш? А, добре. Аз... Пак го там държи, криво мале. Чакай. И така, хора, най-после след дълго играем на танци, имаме чувство, че за часа едва и отиваме да плюскаме, защото умряхме от глад. Все пак, такива златни деца като нас трябва да се хранят. Трябва да храним бебета от вас. Има ден и так пътя. Знам пътя и сега ще видиш. О, да? Сега насам. Ми сме над закона, караме. Върим по Вилва Лиеза. И сега и тук ще има една огромна стена. Една такава тухлена. Уау, стена! Еге, 3, 2, 1. Ето е тухлената стена. Ето това не точно тук, ама това е по-тук. Сега пресичаме ей тук и тръгваме на там. Не е вярно. Към маркетите. Ще ми кажете вие, че не знам пътя. Ей го. Аз бих убила го бях. Аз бих чула. Да го дадем на Кали. Да не убиха. Кали, видя ли си вечерял? Имаш един умрял гълъб. Да, вечерял. Тая пешкопът е къде пресичаме и тука. Къд най-умните хора. Ма направите ми да пръскаме ли? Ще едем това. Бургер с картофи, кола. Иска само бургери. Едат със е това за бога, беше колко е маничо. Я си покажи сандвича за 10 ля. Я си сам едно. А тук са два сандвича. Чудим се къде да ходим след това. Мога да... Има няко. Чудим се къде да... Кво искаш, а? Ей, виж само бейте ни е срам да се снима. Ей, цвета ни е срам. Това вече е хумора. Иска колко рада. Изглежда какво добре. Може да се изяде. Виж колко се обичат момичетата. Това дурчета. А да искра. Това с кая приятелство, да снимаш някакво приятелство и някакъв друг приятел да ти се да замажи кадъра. Значи дори не бях ял това с тази буза, а в момента има петно. Дори не ядох се с нея. Това се казва карма. Здравей! Някой да гледа отдолу да знам. Дали ела така? Ела тази страна. Да. Къде е бе? Ето мречетата. Това да пробваме подред. Ето сега не помеш. Това са 20 кг. Аха. Идея са за това. Така хора, Искра. И там. И спи. Знаете, камерата се нещо беше станало. И тя изведнъж спря да снима. Тоест, карта да имаш някакъв проблем и изведнъж спря да снима. Не искаш да се включва въобще и да се зарежда. И това беше задължение на половин час, като оплачи. И после изнъж е вкусна и тя се вкусна. Това е добре. Хора бяха на гала концерт и сега свършваме. Ще бяха специални награди и трябва да седим тук късно. Късно дали да нямаше памет на снимате гала концерта, но аз си памет. И ти искате да появи. Това е Калина. Я спи. И да. Искаме да ядем. Искам първо да специалната награда. Взехме таксито за втори път. Да. Линда, Лонка и Калина. Ние трябваше да сме ние, ама... Това сме вече и веднага отиваме на... вечеря. Не ни дадат. И това ще идем. Бети, той това сега не че такова не стана вече. Стане тортата. И водата с градата, която... Моли някой сега. Тук е отворено. Охо! Видите торта? Чакай малко. Видите ли сте ваша торта, е? Не. Зоки я не взе. Да, Зоки не взе. Е, Зоки каза, че я няма. Ми тя я взе и не я докрича. Дайте, да си. Искам и сега малко много. Гласува да стане президент!
Иу, ще имаш маденчов си в леглото! Чакай сега! Ау! Виждаш ли е това тука? Като тебе, нищо! 4 и 5. Сега се връщаме от тях.